27-ми с номер 8. Светлината ще озари Момчо Врат. Движението за права и свободи е само една партия. Никога не се е деляла на 2, на 3 и на 10. И движението за права и свободи не е на един човек, а движението за права и свободи е на целия народ, на всички гласоподаватели, които години наред винаги са вярвали, са носили каузата движение за права и свободи в душата си. Това е партията на народа и ние ще си я върнем на народа и от тук насетне ще работим заедно с народа, само за народа. Поздрави на госпожа Кязим, самозабравилата се кметица на община Момчил Враг, която явно изчерпала всякакви нормални човешки и демократични начини и подходи да прави избори, ами ходи и заплашва хората, че ще им се спрат пенсиите, че ще им спре топлия обяд, че ще им спре, че ще им се отнемат гражданствата, помощите и така нататък. Госпожо Кязим, хубаво ме чуй! След 27-ми ние ще те спрем тебе и ДПС ще си върне община Момчил Враг. Благодаря ви, живи здрави! Купуването и продаването на гласове е престъпление.